Твърде често съм чувал едни и същи тревожни въпроси. Наистина ли е съществувал Исус? И трябва ли да обръщаме внимание на Евангелието? Но каква полза имат подобни спорове, освен да подхранват съмненията и да оправдават греха? Научени сме да възприемаме думите „Исус спасява“ сякаш са вратичка, камък, който можем да ударим, когато пожелаем да избегнем отговорността. И колко много хора съзнателно удрят този камък, очаквайки благодатта да върви пред тях, не за да ходят в святост, а за да улеснят греха, като го направят по-удобен. И все пак, в смъртта на Исус, истината се разкрива по два начина. Първо, че нещата от този свят имат много малко значение, ако изобщо имат някакво. И второ, това включва и безкрайните спорове за неговото съществуване, защото чрез неговата смърт си припомняме, че такива аргументи са безсмислени. Не плътта остава, а духа. И в този дух е истинското познание за Христос. Уроците, които сме научили, любовта, на която сме били научени и животът, който продължава да тече през онези, които избират истината пред спора. Също така си припомняме, дори науката е съгласна, че вътрешното сега е всичко, което наистина съществува. Всичко останало се ехо на онова, което все още не е интегрирано. Уроците, които все още дишат пътя си към нашето осъзнаване, към настоящето. Уроците, които ние избираме да интегрираме. Те или вдъхват живот на настоящето, или объркване. И може би това е самото пророчество, че вечното сега се представя в маскировка, носейки маски на времето, докато не се научим да виждаме през тях и да разпознаем, че Бог ни е говорил през цялото време. Но сме изгубили фокуса върху тази истина, че именно чрез познанието и живото прилагане на Неговото учение Исус спасява. Вместо това обаче сме построили кула от неразбиране, поддържана с векове от страха. Страх, че той не съществува, страх, че не го познаваме правилно или че не знаем правилното му име. Страх, роден от подробности, манипулирани от държавата и доктрината. Но когато изместим фокуса от жатваното тяло към изживяваната история, към приложените учения, започваме да виждаме как се разгръща истинско чудо, че много повече хора се спасяват не само чрез вяра, а като се превръщат в живи отражения на самото Слово. Защото никога не е ставало въпрос дали историята е факт или измислица, тъй като духът, който преминава през тази история, так би изрекал същата истина. Той пак би спасявал. Не доказателството за събитието ни напомня, а преобразяването, родено от разбирането на неговия смисъл. Когато сърцето се отвори за урока, духът влиза и спасението се случва сега. И какво остава от тип, когато застанеш пред Бог? Не спори за съществуването на Бог, защото ти, творението, си доказателство за Божието битие. Това е истинския смисъл на вечния живот и смърт. Не става дума само за спор или вяра. Става дума за мир, онзи, който остава, когато всичко друго изчезне. Защото когато всички илюзии се разсеят и само твоята същност остане в тишината, на какво ще бъдеш свидетел? Може ли Исус да спаси, ако единственото, което е останало в теб, е лъжа? Не можеш да избягаш от себе си, нали? Тоест можеш, но пак наистина ли можеш? Или спасението се разкрива, когато истината в теб разпознае истината в него, когато творението си спомни за своя Създател.